Готов ли си за шампионска загрявка за шампионския черен месец? Залагаме ли? Да, до 50% на всичко. На всичко. Как можа, бе? Какво да направя? Ми играем Бекъм. Хубав матч. Мерси. Абе, няма ли чанти за произвеждане? Ела ти покажа как работят нашите шампиони тук в Зарян. Айде. Айде. Готова ли си? Да. Давай. Дай. Давай. Много добре. Добре. Готов ли си? Да. Давай. Дай. Тук бързо, а? Много. Готова ли си? Да. Давай. Дай. супер. Браво. Давай. Давай. Слагай. Браво. Браво. Супер си, супер. Дай. Давай. Дай. Много добре, да. Нали? Аз така сме. Мисля, че се подготвихме много добре. Благодаря ти много за помощта. Готови сме да атакуваме черния месец.